Нека новата 2018 година бъде щедра на здраве, щастие и късмет, хванати за ръка с благоденствие и обич за вас. Мили приятели, днес съм особено щастлива. В началото на декември възникна идея за тази прекрасна изложба, на която предполагам се насладихте, на тема «Моите ангели». Ето, че тя наистина вече е факт. Искам да благодаря на децата, които участваха в тази изложба. Благодаря ви, деца, че ни заредихте с толкова добрина, топлина и обич. Искам да благодаря и на родителите и на учителите, които подкрепиха и прегърнаха тази идея. Тази идея срещна подкрепата на русенски митрополит Наум, както и на госпожа Русица Георгиева, началник на регионално управление на образованието. Днес те са тук сред нас. Заповядайте. Нашата прекрасна директорка. Всеки един от нас е ангел с по едно крило и когато ние се пригърнем един друг, ставаме наистина ангел с две крила, който може да лети. Затова си пожелавам всички, които сме тук и всички хора по земята, тази идея да помогне това ние да се придърнем, за да полетим като ангели. В работата си като художник и като дългогодишен преподавател, тази тема за ангелите ме е вълнувала и затова често съм задавал въпроса към децата, какви са ангелите, и те са ми отговаряли по този начин. В този случай поканихме децата от цяла Русенска област да отговорят на нашия въпрос. Какви са ангелите, как изглеждат, какво мислим за ангелите. Но идеята надхвърли границата на нашата Русенска област. Имаме много рисунки от Варна, рисунки от Габрово, от Велико Търново. Така че няма граници за доброто. Идеята на тази изложба е наистина да бъдем добри, да търсим доброто и да се борим за него. Благодаря и аз на всички деца за тези вдъхновяващи рисунки, които са по стените на нашия театър. И тук е мястото и да кажа, че тези рисунки след приключване на изложбата, голяма част от тях ще бъдат подарени на болницата, като ще бъдат експонирани в различните, във всички детски отделения на болницата. И сега ще ви задам една тайна. Тази скромна идея, която ние направихме за изложба «Моите ангели», се роди нещо много по-голямо, което искам да споделя с ние, както Русенска митрополия в лицето на Негово високо просвещенство, Русенския митрополит Дядо Наум, също Русенската болница, Регионалното управление по образование и други приятели, да се направи една награда за добротворство. Така че всяка година или по няколко пъти в годината, или няма значение как и кога, ние ще търсим доброто и ще го отличаваме със специална награда, която ще връчваме. Тази награда може би ще бъде една кукла, защото все пак сме куклен театър, но това е още тайна. Кой ще бъде първия номиниран и първия получател на тази награда? Много скоро всички вие ще разберете.